Няма нужда от вълшебна пръчка, за да се трансформирате. Всичко, от което се нуждаете, е правилното бижу. Свят, където непрекъснато ни се налага да се доказваме, където всяка жена се сблъсква с предизвикателства като любов, кариера, семейни проблеми, често забравяме за магията на самоизразяването. Седяли ли сте въгъла, когато чувствата ви се разтърсват? Или търсите начин да изразите вътрешната си сила? Запитвали ли сте се защо понякога се чувствате толкова изгубени? Страх, несигурност, слабост. Тези емоции, макар и човешки, не трябва да определят кой сте. Вместо това, изразете своята уникална индивидуалност. Правилното бижу може да бъде вашия компас в този хаос от емоции. То може да бъде мост между вашия вътрешен и външен свят, знак на сила и решимост. Заедно можем да преобразим всяка емоция в красота. Нека вашият избор на бижу днес бъде вашата вълшебна пръчка.